Здравейте всички! Добре дошли в дългоочаквания GTI San Andreas Marathon. И не знам маратона точно кога ще е готов. Това го снимам на 15 октомври. Нещо такова. Обаче се извинявам, ако, нали, много време чакахте за това. Просто много простоти вече ми се насъбраха това в канала и не само в канала, затова не съм много активен, защото изобщо нищо не ми се прави, но нека да си изпълняваме простотиите. Така, окей, найс. Окей. Сега. Отиваме при Big Smoke. За да изпълниме най-накрая тая шибана, смешна, проклета мисия. Със тъпя влак, което ми преба живота. Аре. Wrong side of the tracks. Бега. Изобщо ми се занимава с къстените тия работи, защото ги видяхте в предишния епизод. Вау, окей. Оу, експерт паркинг. Та... Специално за първи епизод на маратона. Ще ви помоля, примерно, първия да удариме... Колко? 100 лайка. На последния мога да удариме 200. За първи път давам 200 лайка лайк гол. На това. На някой мой клип, за това... 200 лайка... Не. Не, кой знае какво. Защото, примерно, аз вече искам много... Мокни да смок. Защото аз... Еле, CJ, бега така, CJ. Така. О, супер, вали. О, супер. Окей, сега ще се пробваме така. Ако не стане така... Ако не стане така, значи не знам. Оу, оу, оу. Айде смок, айде смок. Айде смок, смок! Смок, пълен педал, брато! Е, това е смок. Така, както казах, простите за лайковете. За първи път слагам 200 лайка на нещо. Като... Кво беше това? Кво беше това? Сега телефона ще ми звъне на всичкото отгоре. Глее! Е, майка му шева, бе. Добре, започваме уникално. Така. Та. За последната част на маратона. Да видим дали мога да дадим 200 лайка. И си мисля, че ще наваксам с маратона за некачените клипове. И между другото, това с Pixelmon-а... Не рекордвам Pixelmon, защото просто нямам време. А втора смяна съм на Даскал и... Реално не мога да... се превера на време, за да рекордвам Pixelmon. Защото или след това трябва да уча, или да правя нещо друго. Затова, да. Ще се пробвам обаче. Се пром да фана Pixelmon. Тия дни. Добре бе, добре бе, мъкни бе. Мъкни бе. Пълен бокуки смок. Добре. Сега. Първо от тука правиме така. Окей. Не ги изпреварваме много. Не ги изпреварваме така. Качваме се тука. Добре. И се прецакахме. Окей, fuck that.
Oh fuck. Оу. Е това е. Е това е. Добре. Е, Том Круз. Аре, уби поне един без смолк. Поне един, брато. Поне един. Аз до сега съм ги убил и тримата. А! Yes. Спокойно. Аре, уби ги. Оп, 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 оп. Ето. Ще падне. То ще падне, смолк. Смолк! Ти баш с мене? Добре. Тука вече. Тая мисия. Оу, ще фанаме ли влака? Е въпрос. Ще мога да фанаме влака? Е въпрос. Фанахме ли влака? Фанахме го. По-бързо. Давай, двама са. Давай, смолк. Его, давай. Аре бе, yes, един. Смолк, само един. Смолк. Смолк. Yes! Браво, смолк. Yes, смолк ни се разсърди. Абе, изобщо не ме интересува смолк. Пален буклук. И няма да правя фейскам, поради проста причина, че... Ей, бакскил. Поради проста причина, че много ме мързи да рекордвам някъде към един час или повече фейскама. И плюс това ще ми лагва от това. Самата програма, де записвам фейскама ми. Затова изобщо не ми се занимава. Ще се пробвам някой друг клип. Примерно ще се пробвам да игра Slender с фейскам. Това мога да е яко. Като говорим за Slender, има една стара моя Minecraft поредица Slender Hunt, която мисля да почна да правя отново след като завърша примерно... Кое? Да, я знам. За Terraria сезон 4 изобщо не мисля в момента, за Slender Hunt сигурно след Pixelmon, а Pixelmon ще е горе до скоро. Така. Респект. Окей, така казах за Pixelmon, ей, ще трябва да ходя да сейфам. Със всяка една мисля ще сейфам, защото играта ми крашва от време на време. Ще е много готина играта. Та... Да, Pixelmon мисля да направя една последна сесия и след това да завърша този сезон, втория сезон на Pixelmon и да почна третия, който ще е мултиплеер. И третия сезон мисля да е... С същите ми покемони, със същия левел покемони и всичко. Само че на друг уърлд. Няма да е на същия уърлд. Иначе ще си дам там героя и другите просто и за даунлоуд от стария сезон, в смисъл от сезон да и така нататък. С това да. Това става с Pixelmon. А и ако може да не спойлвате и да не казвате някакви такива работи като... Той накрая са предатели, той ще умре еди си кога. Защото така разваляте примерно историята за повече хора, дет не са превъртали Сан Андреас и не знаят за какво става въпрос. О, що не? Аре. Не. Ел тук. Фууууу! Окей. Наново. Ое, е това. Шо!
Окей, трети път. Трети път, трети път. Е, това е вече. Третия път, третия път, третия път от средата. Слам дънк! Пребас. Добре, мога да го слам дънкна? О, мага. Така.